драстично по-скъпа тази година заради по-големите разходи, курсовете и кръжоците през ваканцията са с поне 30% по-високи цени. Това показва нашата проверка. Школите обаче дават все повече възможности за децата, като обучение по роботика, космонавтика, моден дизайн, готвене, катерене. Какви са вариантите и колко струват летните занимални? Проверката е на Жоро Георгиев в рубриката На твоя страна. Здравейте! В търсене на варианти да запълнят свободното време на децата си през ваканцията, родителите вече се насочват към оферти на различни частни школи, летни училища и кръжоци. А вариантите са все по-разнообразни. От курсове за млади готвачи, дизайнери, журналисти и банкери до градски лагери, управление на дронове и професионално катерене. Цените на занималните в София започват от 100-150 лева за седмица, а еднодневната такса е между 25 и 35 лева. Какви курсове предлагат и има ли все още свободни места? Гледайте. От класната стая до театралната сцена. През катерене на стени, програмиране на роботи и уроци за космоса и звездите. Вариантите за децата през ваканцията са десетки, показват офертите на школите и летните училища. Да похапна в някоя градинка. За Диана и София ваканцията започва с кукли в ръка, но на сцена. След цяла година уроци, двете момичета решават да се потопят в магията на театъра. Има много различни кукли, например мишката. Куклите оживяват и са много красиви. Часовете по театър са част от ваканционната програма на Националния дворец на децата към Образователното министерство, в която се включват всички преподаватели от различните школи на центъра. Моята основна цел е тези деца да се запознаят с тази специфична дейност, така че да има една любов към това изкуство, да се върнат към играта, в калта, с куклите, в локвите. В програмата могат да се включат деца от 6 до 10 години, а сред предложенията са кръжоци по корабомоделизъм, водачи на кучета и дърворезба. Нашите занимания в Дореца на децата са над 50 форми. Таксата за ден е 20 лева, а заниманията продължават до началото на септември, като програмата почти всеки ден е различна. От театралната сцена заниманията на децата в двореца продължават в залата за репетиции. Вместо с ноти обаче уроците тук са с цветове. Цветовете се възприемат по-лесно от децата. Чрез цветовете мога да обясня звука. Летни градски лагери, преходи с планините и школи, които подготвят млади банкери, журналисти, инженери и дизайнери, са сред другите оферти, на които попадаме. Цените зависят от екстрите, които са включени в програмите, но при някои от школите родителите трябва да отделят по 50-60 лева на ден, а месечните оферти достигат 750 000 лева. Атрактивни оферти за цялото лято предлагат и различни музикални, творчески и спортни частни центрове. Още с започването на ваканцията деца от 5 до 12 години могат да се включат в лятната академия по катерене. Тук децата се занимават с много спорт, много катерене. За тях се грижат и отговарят специалисти. Сред най-ценните уроци за да оцелееш в планината е да разгадаеш тайните на възлите, разказва дългогодишният треньор по катерене Петя Гърбова. Катеренето развива много добра моторика за децата, динамика. Освен това, те добиват много знания за самия спорт. Родителите могат да избират между дневни, седмични и месечни пакети, а преди посещение задължително трябва да направят резервация. Най-търсен вариант остават частните летни занимални. Повечето центрове предлагат лагери за цялото лято, в които заниманията са разделени на модули. Обученията стартират от 1 юни и продължават до 1 септември, като се водят от начални учители. В тази школа в София родителите могат да оставят децата си за цял или половин ден. Сутрин са образователните дейности, а пък след обед да се занимаваме вече с други занимания по интереси. Училище по време на ваканцията очаква и Павел и Любомир. Играем, разхождаме се много, учим. Какво да правя? Нали искам да завърша да има хубаво семейство и затова трябва да се учим. И иска, си иска повече игра, свободно време? Еми, искам какво да направя, не мога да провърна света. Офертите на частните занимални в София започват от 25-30 лева на ден и достигат до 50-60, показват ценоразписите, публикувани в сайтовете на школите. Така за седмица разходът скача до между 100 и 200 лева. Като работещи родители вкъщи, това е много добър вариант, знам, защото ние можем гъвкаво да си планираме деня. За децата плюсовете са, че те са в тяхната естествена среда.
Безплатен вариант остават кръжоците по спорт, музика и изкуства, които общините организират. В София това лято деца, ученици и младежи могат да се включат в заниманията в рамките на програма Ваканция 2022. От 20 юни до 31 юли абсолютно безвъзмездно ще бъдат предоставени занимания по спортни дейности в над 10-15 вида спорт. Могат да се включат деца от 6 до 29 години. Тренировките за по-малките ще са сутрин, а за младежите при вечер, като децата ще могат да избират къде, кога и по какъв спорт да се включат в програмата. Имаме един нов спорт, който от миналата година се включи и се радва на изключително голям интерес сред децата. Това е тъч. Сега се включват и колеги от един нов спорт, а летящи дискове. Това е така нареченото фризби, което сигурно ще бъде много интересно за децата. Безплатни курсове и кръжоци през лятото предлагат и другите големи общини в страната. В Бургас, например, вече започна летен лагер по английски език за децата. Развива децата, същото време помага и на родителите по този начин. Пише много думи и е забавно. Приятно ми е да бъда с приятели и да уча и да правим интересни неща. Бургас е туристически град и родителите по принцип през лятото работят. И това е една възможност децата да посещават различни форми. Уроци за космоса и звездите пък очакват любителите на астрономията в обсерваторията във Варна това лято. Изработват космически ракети, самолети, учат ги как да си направят фазите на Луната от бисквитки, шоколадови примерно. Курсовете за младите астрономи са част от безплатните летни занимания, организирани от общината в морската ни столица. Кръжоците ще продължат до средата на септември, а повечето групи са запълнени от сега. Цените на частните школи извън София са по-ниски, но отново има ръст в офертите спрямо миналата година. В тази занималния в Горна Оряховица таксата за ден е 15 лева, а децата ги очакват различни активности през цялото лято. Затвърждаваме нещата, които сме правили през учебно време. Правим много екскурзии, пикници сред природата. Сред най-интересните занимания за децата тук това лято са часовете по роботика. Те са, меко казано, луди по новите технологии. Десетки възможности има и за децата в Благоевград това лято. Ще имат възможност да се включа при преподаватели от изобразително изкуство и приложно изкуство. Ще могат да танцуват народни танци, ще могат да конструират. Летните училища отварят през юни и ще работят поне до средата на септември. Очаквам и вашите сигнали и предложения за теми. Пишете ни на Facebook страницата и имейла на рубриката На твоя страна. Да, след рекламите продължаваме.